Представяме ви Omron NightView – иновативен апарат за кръвно налягане за китка за домашна употреба, който проследява както дневното, така и нощното кръвно налягане. През деня работи като обикновен апарат, но измерването през деня е само половината от цялата картина. Дори при контролирана дневна хипертония, 1 от 4 души има нощна хипертония. NightView помага да се оценят рисковете, като автоматично измерва кръвното налягане през нощта. Апаратът измерва 3 пъти по време на сън. С новата технология Sigma-Cuff NightView работи комфортно и остава напълно безшумен. Клинично валидиран за точно измерване в различни пози по време на сън. NightView се отличава с тънък дизайн и кратко време за компресия, за да сведе до минимум нарушенията на съня. С мобилното приложение измерванията могат да се съхранят и споделят с лекар по всяко време. Кръвното налягане през деня е само половината от цялата картина. Проследете дневното и нощно кръвно налягане, за да получите пълна информация за своето състояние с Omron NightView.